वासुदेवाय ॐ नमो भगवते वासुदेवाय ॐ नमो भगवते वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वती व्यासं ततो जयमुदीरयेत् नष्टप्रयेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भागवत्युत्तमा श्लोके भागवत भागवत भक्तिर्भवति धैष्ठ्ये. Четем от Шримад Бхагаватам, 11-та песен, 18-та глава, текст 21. Вивикта кшема шарау шарано мандхава вималашая атманам чинтает екам адхедена мая муни. Вивикта. Уединен, кшема, сигурно, шарна, неговата обител, мат в мен, бхава, чрез постоянни мисли. Вимала, пречистен, ашая, неговото съзнание, атманам, на душата, чинтает, трябва да концентрира, екам, единствено, абхедена, не се различава мая от мен, муни, матрецът. Превод. Обитавайки сигурно и уединено място, сум пречистен, чрез постоянни мисли върху мен, матрецът трябва да се концентрира единствено върху душата, осъзнавайки, че тя не се различава от мен. Пояснение. Този, който е заед изключително в предано служене на Върховния Бог, в едно от пете основни взаимоотношения, е приеман за чист вайшнав. Поради напредналият етап на любовта към Бога, един чист предан отдарен е способен постоянно да възпява славата на Бога, без материални пречки. Той не се интересува от нищо, освен Бог Кришна. Никога не смята себе си за качествено различен от Бога. Този, който все още е привлечен от грубото материално тяло и финния материален ум, които покриват вечната душа, продължава да гледа на себе си като различен, на различен от върховната божествена личност. Тази погрешна представа се дължи на измамното отъждествяване с материята. С пречистени сетива от материално замърсяване, човек трябва да служи на Бога, който е господарят на сетивата. И така преданото служение на човек е смятано за освободено от всички недостатъци. Този, който пренебрегва предписанията на ведическата литература, безполезно пропилява своите сетивни дейности в материални иллюзорни дела. Той погрешно приема себе си за различен от Бог Кришна и затова си въобразява, че притежава цел, различна от целта на Бога. Няма възможност такъв човек да постигне устойчивост в живота, понеже на материалното поле на дейност постоянно е преместван и трансформиран от притесняващото влияние на времето. Ако един предан започне да култивира някакъв интерес, някаква цел, различна от любовното служение на Бога, неговата медитация върху единството с Бога ще бъде притеснена и разстроена. Когато умът се отклони от лотосовите нозе на Бога, двойствеността на материалната природа
отново доминират в ума. И човек възобновява работната програма, основана на трети години на материалната природа. Този, който не е съсредоточен върху своята връзка с Върховния Бог, не може да бъде безстрашен и устойчив. И е лишен от подслона на Бог Ши Кришна. Затова човек трябва сериозно да съзерцава, както е описано тук, върху собствената си идентичност, като малка частица съзнание, еднаква с върховното съзнание по Кришна. Така човек трябва да остане устойчив в Кришна съзнание. Коментари? Стихът, като се казва, че трябва да медитира върху душата и като постоянно помни върховния Бог, си преди да медитира върху себе си като малка частичка на върховния Бог. Свързано с коментара, защото нали, малко странно звучи да медитираш върху себе си. Не, виж какво показва. Мадбхава означава потопен в мисли за мен. И също така, с пречистено съзнание да разбира, че душата чинтаят, съзнанието трябва да разбира, че атмана мейхама бхедена мая. Душата е абхеда, не се различава от мен. И нашата философия затова се казва бхеда абхеда. Единство и различие в единство. По принцип, много по-често аз това си мислех, за единство с Бога говорят майявадите. Те имат различно разбиране за това единство. Да, тяхното разбиране се нарича абхеда в този смисъл, а е адвайта, няма двойственост, няма две, но тяхното е кевала адвайта, абсолютно единство. Никога и никъде не съществува нещо различно, освен от Браман, и няма никакво разнообразие в крайния аспект на абсолютната истина. Докато вайшнавите казват крайния аспект на абсолютната истина, има разнообразие. И в същото време има единство. Но в случая, това, което нали, този стих точно казва, е като философията на Шри Сампрадая, на Рама Нуджа, която е подобна, нали, но беда, не е изключително, както на Гауди Вайшнавите, тъждество в различието, но тук е, тяхната се нарича не кевала адвейта, не абсолютно единство, а вишишта адвейта. Качествено единство. Качествено единство означава това. Душата е частица от Бога и не се различава по качество от Бога, както капката океан, от водата в океана, еднаква по качество. Но капката не е океан. Това е разликата. Значи, това пак е близко. Да, много близко е, да. Просто Чайтани Махапрабху набляга на този аспект на ачинтя беда беда, че това едновременно различие и тъждество е ачинтя. Невъобразим, не можеш да го постулираш с формалната логика, защото или едното, или другото. Може да са и двете, които са противоположни. Или е еднакво, или е различно. Но в този смисъл, дори в този свят има неща, които са едновременно може да се приемат за еднакви различни, както ние. Затова са това. Той е пример с слънчевата светлина, частичката слънчева светлина и слънцето. Да, точно. Или капката и океана. Та екам абхедена. Не са различни душите от мен. И затова мъдреца мисли върху това. Аз не съм материя. Това е. И затова и шастрите казват ахам брамаса. Аз съм браман. Аз съм частица от браман. Просто нали, персоналисти отиват в тази крайност. Нали, те всъщност следват шастра. В това отношение, нали, че
този аспект на аз съм приема, аз съм браман. И пак, както сме говорили преди, имперсоналистите, които следват наистина приемат изцяло шастра, без да се опитват да я изкривят, нали, и другите твърдения, където нитионите на момчета, наш чета на момчета, където се казва, че сред всички вечни едно осигурява на останалите всичко необходимо и върховно, както и в Ишупанишата, се твърди, те нямат проблем с това, че има отделно Бог и живи същества, които са частици от Бога, и просто те се интересуват от този имперсонален аспект, неговия браман. Докато Майя Варати вече изкривява шастра, като казват, когато се обяснява, че има разлика между върховния и живите същества, това е на едно по-нише ниво на възприятие, само за да може да си го представим, така не го обяснява шастра, но то всъщност го няма, то не съществува. И с такива измислени някакви обяснения и тълкования обясняват как всъщност тези твърдения на шастрата не означават това, което означават. Директно, в прекия смисъл. И тук вече, нали, в тълкуванието на шастра и Чайтани Махапрабху също казва, че шастра, правилата за интерпретация на шастра винаги започва с това. Човек трябва да приеме мукия врити, непосредственото директно значение на твърдението. Това, което е по речника, каквото означава думите, това трябва да се приеме. Ако то по някакъв начин не може да бъде разбрано или пък да бъде обяснено съобразно другия, тогава може да, нали, да се търси символично, или пък някой път самата шастра казва, преподавала там историята с Поранджа, народа казва, сега ще ти разкажа една история, която е алегория. Самия Багава там го казва, че това не е буквално. Но дори алегорията ни дава пак знание и ни учи на нещо. Но когато шастър директно говори, казва, че има вибу, в Кришна на толкова места в Багаватките говори, нали, прави разграничение в 13 глава, например, на Арджуна му казва, защото Арджуна пита, разкажи ми за полето на действие и познавача на полето. И Кришна казва, да, полето на действие е тялото, познавача е душата. Но има и друга душа, която той нарича параматма. Тя е заедно с индивидуалната душа и тя е убадраща ануманта. Тя е наблюдателят и разрешителят. Очевидно, ние не сме наблюдатели в сърцата на всички, нито пък даваме разрешение всичко да се случва. Това го прави Бога. И съвсем ясно Кришна го обяснява това в Бхагавад Гита. И това ни казва, че някаква алегория, съвсем буквално е значението, директно отговаря на Арджуна на въпроса. Познавача на нашето тяло сме ние, познавача, той казва, тази свръх душа е познавача на всички тела. И ние не сме познавач на всички тела. И няма как да се обясни това, но и затова или не ги коментира тези стихове в шастра и в шаташа, това рупа неща. Съвсем ясно се говори за Пуруша, живите същества и за върховния Бог или Махапуруша и за Параматма и за Пракрити, за материалните права. Или Кришна каже. Патанджали също съвсем ясно говори за наблюдателят. Той използва повече тая дума, не толкова ятма, ами дръшто. Той, който наблюдава. Наблюдателят отново, душата. Това се подразбира. Той използва просто психологически термин. И после говори за Ишвара. Три пъти го казва това. Ишвара прани данава. Единия му е в първия път, когато го употребява втора глава, на първата пада, казва, че човек може да постигне съвършенство, нали, когато, тоест, кога ще постигне самади, съвършенството зависи от интензитивността на практиката. И след 2-3 сутри казва, или ако се отдаде на Ишвара.
И после обяснява кой е Ишвара. Ишвара е специален, той казва Вишеша Пуруша. Специална личност. Специално живо същество, което никога не е замърсено. И е изначалният учител на всички. И е представен с сричката Ом, олицетворен. И всички, които четат йога сутрите, нали, знаят цялата литература ведическата, нищо. Учението не е изолирано просто. Той стъпва на нещо, така сега ще обобщя това много старо учение. Нали? И той говори за определени аспекти. Нали? И изваждано, като каже, това е върховния и Ом го представя, всички знаят. Да, естествено това. Ом във всички веди се казва, че това е върховния. Това е представя Браман. И така, а коментаторите, защото никой не може да разбира сутри без да погледне коментаторите. Нали? Един коментатор на Патанджали е Вяса. Вяса и тези първите коментатори съвсем ясно казват кой е Ишвара. Че това е Вишно и така. Васудева. И... Да, това са старите. Някакви по-съвремени почват. Не, това е Ишвара, трябва да е сигурно някой гуру и някой съвършен йоги. Патанджали не казва това. Казва изначалния учител на всички. Никога не докоснат. А който и да е гур, той някога е бил докоснат от материята и постигнал съвършенство. Той казва, никога не е бил замърсен. И след това казва, като част от практиката на Нияма, Ишвара Пранидана, т.е. човек трябва да практикува отдаване, или както професор Градинавр превежда, Пранидана партиципация, т.е. взаимност. Хубаво е, защото е така, отдаването не е само от една страна, но има взаимност. Това пак предполага, че Ишвар трябва да е личност. С свободна воля, нали? Когато някой се отдаде, то отвръща. Затова така в тази дума се съдържа. Нали? И на още едно място, освен че е практика, освен че е начин на директно постигане, накрая го казва, когато говори за самади, самади Ишвара Пранидана. Съвършенството на самади е Ишвара Пранидана, отдаването на Ишвара. И затова е Айенгър, нали, знаеш, един от така, най-популярните учители по йога, казва всъщност в... Всъщност йога сутрите са изцяло става дума за бхакти. То скоро му излязаха коментарите, от който се взема Айенгър преди седмици. Да, и той го каза това в една едно въведение ми. Да. Да, той има негова книга за йога сутрите, да, явно се решили да издадат, тя е доста стара, но в превода на Едвин Брайан в началото има предисловие от Айенгър и той казва всъщност йога сутрите, всичко в йога сутрите е за бхакти, което е доста крайно. Нали? Наистина има бхакти, няма как да се отрече, когато се говори за Ишвара Пранидана. И... Тук го свържиш с бхакти, си е въпрос бхакти. Да. Така. Така че, нали, идеята е, че разбирането на това, че душата е еднаква с Бога, не е проблем, защото това казва Шастра, Ахам Брахмасми, ето тук Кришна казва, Абхеда Мая Екам, тя е еднаква с мене. Върху това човек трябва да медитира, така да съзерцава тази идея, но в същото време казва Мат Бхава, напълно потопен в мисли за мен. Разбира се, един майявади ще каже, така ли, Кришна и душата са еднакви, затова той каже, че са еднакви, затова човек мисли за себе си, т.е. мисли за Кришна, как Кришна е него. Кришна, аз съм Кришна. Това има преди тук Кришна. Обаче, не казва това всъщност. Не познава нашето поле на действие. Кришна не казва, мисли за мен, като че ти си мен. Мисли върху душата, върху атма, която не е различна от мен. Няма проблем в това да се разбере как не се различаваме от Бога в това отношение, като Негови
частици, отделни частици. Тази метафора за капката и океана един вид може се тълкува по различни начини. Ами, да, толкова, значи еднаква. Медитирай, че не ли медитирай, че не се отличаваш. Е океан. Те хем е океан, и хем, хем е океан. Това е точно. Точно. Или Кришна казва в Бхагавад Гита на Арджуна, когато започва да му обяснява разликата между душата и тялото. Той казва, дейхи носми на тадехи. Както душата преминава през различни етапи в тялото, така и накрая приема друго тяло. Тя никога не умира, нищо не може да я убие. И след това казва, аз, ти и всички тези войни, които сме тук, никога не е имало време, когато да ни е нямало, или ще има време, когато няма да ни има. И какво означава това? Очевидно говори, че сме души вечни, ние, за които сме. Ако говори за телата, няма да има смисъл изречението. Никога не ни е имало и няма да престанем да има. Очевидно, телата и на всички тея някога ги е нямало. И след края на битката повечето няма да ги има. Тея тела на Кришна Кана няма да престанат да съществуват, защото за това, за да го увери Арджуна, че не се представят и никога няма да го убиеш, така или иначе. И обаче Майявадите Бог казват, не, Кришна тук не говори за различие в душата, а за различията в телата. Просто е безмислено изречението. Как така ще говори за различие в телата, като говори, че никога не е имало време, когато да не сме съществували. Очевидно говори за душите тук. И че те са различни. Аз ти, защото той казва аз, ти и те. И нали, тук нали, има аз, има ти и те. Не казва всички сме едно. Но както и да е, в крайна сметка един Майявади ще го възприеме така и ще си мисли, окей, Кришна каза тук, че трябва да медитирам, че аз съм той или той съм аз. Докато един вайшнава щастливо е потопен в мисли за Кришна, помняйки постоянно, че природата му е тази като на природата на Кришна, за да може, и затова и коментаторите ни, както прочетахме, за да не може да не се плъзнеш надолу. В момента, в който медитацията ти се разклати върху единството или върху връзката ти с Бога, тогава човек ще почне да култивира някаква друга цел, друг интерес. И тогава умът ще се отклони от Бога, матбава, ами върху нещо друго ще почне да медитира. Двойнствеността на материалния свят стават доминиращи в ума и тогава започваме работна програма, основана на трите гуни. Впускаме се всъщност, за да действаме на материално основа. Да. Да. И не осъзнаваме как всъщност сме просто играчки в ръцете на гуните. И това започва от преди време на същините писания. Да. Но човек, ако е затвърнал здраво в гуните, той не може изведнъж да излезе извън тях. Трябва да се съобразява, докато е така пак с... Нали, и да гледа... Да. Това съотношение на гуните е по-благоприятно. Да, затова предишните глави, нали, Кришна обясняваше. Тук говори той за мъдреца, който е на последния етап от живота, изоставил всичко, отишъл в гората и само това прави. Нали, и цяло... имам проблем. Обяснява какво прави. Може да има проблем. Може да има. Но практиката е проста. Затова ти е в гората, да няма проблеми, да няма разсейващи фактори, но дори да си мисля, окей, няма никого около мене, няма май какво да ме привлече. Аз ще медитирам само върху това и при няколко стиха Кришна казва, тогава пък полубоговете стават проблем. Защото так виждат, нещо много взе да напредва той и чрез сетивата, не действа чрез сетивата, почва да
да предизвикват мисли материални, стари привързаности. Се появява пак. Кришна им позволява правят това да го тества. Тества, да, точно. Точно. Знаеш как ми е и под гората, мислите се появява. Там, пицата се появява. Някой ти намига. И така, но преди това, той там човек се освободил, вече стигнал е сатва гуна. А пък за Кришна, как кажеш, как трябва да стигне до сатва гуна, беше при две глави. Нали, постепенно, да, постепенно как трябва да избира дейностите, които бяха по-низко свързани. Храната, почивката, работата, много неща, които имаше още не. Това, което слуша, не конкретни дейности, в които ни всеки ден правим, трябва да избират тези, да, те трябва да избират тези, които са в сатва. Да го прави съзнателно. Но преди да стане Вана Праста или Саньяс, Кришна казва, човек трябва да премине през етапа, но пак зависи. Ако някой иска бързо да се освободи, трябва да зареже всичко веднага. Или, може да, т.е. зарязва грихата дума, защото дума не държи обикновено, не приковава към битови неща, материални. Има прекалено много грижи и работи, които ти завързват съзнанието. Грихата. Ти седи на апартамент, се занимаваш... Не ти напомня, това е типично. Както оплита, стискаш се, отървеш, тая гриха не може. Просто си... Нещо се случва. А смяте, а това нали е много просто. Смяте тогава, когато е било в тая социална среда, в разширеното семейство, където наистина дома е голям, те всички са заедно, роднини, нали, родителите ти и децата и чичовци и братовчеди, и какви ли не, всички са наблизо и всички си помагат. И привързаността е силна. Дома е sweet home. А когато дори го нямаме, това сме привързани към някакъв апартамент, нали, обаче пак нещо има, нали? И мога да се отървя. Но накрая, нали, зарязва. Но Кришна казва, ако някой иска по-бързо, така, или пък може да остане в грихата, ако мисли за мен и ми се отдаде. Тоест в бхакти няма проблеми и човек да е в семейна среда. В апартамента. Да, няма проблем. Просто. Ти няма проблем, ако човек няма проблем с това. Ако човек няма проблем с това. Кришна го е дал като опция. Вече от нас зависи. Т.е. това тук изброява. И дава и гиана, дава и йога, дава и бхакти. И карма даже малко. Има. В 11-та песен в Удава Гита. За всички има. Но просто йога тук е и гиана доста по-трудно е. За обикновено човек, пък да не говорим за кали йога, си е направо невъзможно. Тя практика, която писа. Отиваш, трябва първите неща в аскетизма, нали, това са А и Б. В аскетизма е сядаш на 45 градуса на сянка, но ти сядаш не на сянка, ами на слънце. И палиш 4 огъня около тебе. И медитираш така. И зимата беше зима? Зимата се потапяш, потапяш в ледената река до тук. И стоиш дълго време. Дъждовния сезон, докато се излият кофе отгоре. Стоиш. И корона нищо ще издържа. Нищо не издържа. Не издържи. Нито шанс. И оттам нататък вече почваш да градиш по-други така истински въздържани. Ядене само на листа. Всичко, което падне от само себе си. Нали, тук има и ходене. Тук беше Кришна казал за по-нишия етап. По-нишия етап е като може даже колипка да имаш. Това е първият етап на отречението и да ти носят храна. Ама не трябва да си подпираш тези къщи или най-много от 7 къщи. Но истински отиваш и няма. Само листа и корени. И плодове. Трябва да се прицелиш през дрех. През плат.
трябва да не стъпваш, така да гледаш постоянно къде стъпваш, не да стъпиш някакво живо същество. Да, хубаво си нещата са прости, ама ума не е толкова прост. Иначе практиката е, ти за това много уместно го казваш. Нали? Да, бхакти е достъпна и за всички, ако обаче нямаме проблем с бхакти, ако имаме умът на ние. И си край номер. Умът е полудял, просто е необоздаен в Калиюга. Затова има такъв израз калиюгски ум. То все пак е въпрос на преобладаване. Т.е. и в други йоги имало отделни хора, дето са имали такъв калиюгски ум, пък и сега има, но рядко да кажем, други дето. Да, колкото повече напреда, толкова става по-малко, по-малко. В Сати-йога всичките имат Парамахамса ум и се наричат хамси в началото на Сати-йога. И няма варни, няма професии, не работят хората, няма нужда да работят. Излизаш на полето и всичко. Всичко имаш плодове, имаш зърно, имаш всичко, то се расте от само себе си. Времето е перфектно, сезоните са перфектни, всичко е на мястото си. Само медитираш. Няма притеснение, няма нищо в ума. И са нужно десетки. Еми, толкова друго да правиш. Просто ти си на хамса. Само медитираш върху Кришна. И това е, да, защото да живееш. Не знам как се получава падане в това положение. Ми постепенно, просто с времето, нали, след няколко стотин хиляди. Някой лише, някой лише. Защото все пак този свят е такъв, че да. Времето, да. Да, просто точно времето и гуните се почват се проявяват от тая чиста сатва. Так, малко раджас, нещо се появява, малко поход, малко алчност, малко това. И по-малко, нали, сатя се остава. Все пак цялата, но в един момент почва да се разделя обществото с различни склонности, затова почват четирите варни се появяват. Хората има разделение вече на труда, защото почват да работят. Нали, да сеят, да се изкарват прехраната. И така, и после единия крак на религията, в следващата епоха, изчезва, после другия и в Калиюга, само единия се остава и той се клати. Истинността, да. И все още хората не искат да бъдат мамени, обаче са толкова глупа вече, особено с това с фалшивите новини. Излиза каквото и да излезе, нали, приемат, да, приемат като, нали, без никаква критичност. Да. Че го бъде къде са. Така трябва. Нали, много е трудно. От друга страна и много лесно самия процес. Стига да го приемем и да го следваме. Просто защото е много могъщ процес. На бхакти. И особено, че Чайтани Махапрабху просто ни е дал златен шанс. Изпратил е най-близките си предложители да ни дръпнат. Да ни дадат най-простото Прабхупад. И Прабхупад не само просто го е дал изчезна, той е и сега с нас. Готов да помогне. Винаги. Обаче трябва да искаме. Трябва да го искаме. И това е проблема, че желанията не зависят от общуването. И като сме в среда, в която слушаме и ни се формира, и това се случва. И почва да възникват други идеи и други цели. Тук това беше много за целта. Почва да се проградват други цели. Освен тая цел да служиш на Кришна. И така постепенно тръгва пропадането. Но пък това е хубаво, че колкото и да пропадаме или да се препъваме, винаги имаме шанс да ставаме, да продължаваме. Винаги са достъпни Прабхупад и Гуру Парампара и Кришна в крайна сметка. Толкова ни обича. Иска много повече от нас самите да
бъдем с Него. Така че всичко е на лице, нали? Цялата помощ, цялата сила. Въпросът е да се включим. Да се включим в контакт. Включването е слушането. Да. И затова обаче ние нямаме вкус, нямаме желание. Това е както не искаме да се приемем лекарството. Болни сме, защото е горчило. Лежат единица, като си болен, сладкото ти е горчило. Сега трябва да чета Бхагавата. Трябва да повтарям Хари Кришна. Горчило не е, обаче, нали... Това си е гледа. Трябва да се наспа. Един да се наспа. 10 часа. И... Трябва да се тренирам. Няма как без това нещо. Без дисциплина и усилие. Зависим изцяло от милостта, молим се за помощ и обаче правим някаква програма за следване. И доктора ни прави програмата. Травопат дал ни е програмата. Така казва, ето той. Много често го дава той пример за доктора и пациента. Доктора казва, това ти е болестта. Ето е. Ето ги лекарствата. Ето е диетата. Диетата ти само прасавам, лекарството ти е Хари Кришна мантра и слушането за Кришна. Ако обаче не си го приемаш лекарството или да нарушаваш диетата, читваш. Това е моделното сега. Да читвам. Резултата почва да намаля. И затова им казвам. Много бавно става. Няма да става. Степента, която нали е. Зависи колко стъпно следваш. Да. Това е степен, ще се прояви ще резултат. Като тая, където е тук, аз си ходи. Само, че Кришна не може. Не може да изключим, както каже Пралан Дано Махарадж, не може да изключим свръхдушата. Окей, я изкъси лампата. Изключи свръхдушата сега. Сега тя не ме вижда. Нали? Не може да измамим Кришна в крайна сметка. Себе си само мамим, но до толкова, доколкото може следваме. Но практиката е важна, нали, за да се пречистим. Това казва Рупа Госвами. В началото е горчиво, но в един момент, когато човек почне да се изликува, става сладко. Или, нали, хората не могат да се представят как могат да следват някакво ограничение от диетата. Знам, че е добре, но не мога. Как няма това, няма това. Да, един пациент се... Три пъти, един път. И колко пъти има такива, които разказвам. Ами следвах и после исках, ай се, един малко тортъчка. И после, една тортъчка, втора, един път в седмица, два пъти, три пъти, после, всичко замине. Точно така става. Така е деградирано. От сад я имаме. Така. И един път, и другото е, примерно, друг пример, който е с, да речем, тренировка на тялото. Тренираш и ако си свикнал и усещаш полза от това, го правиш, просто има желание, тялото ти го иска. Обаче, ако спреш и дълго време не си, вече свикнеш, нали, после почва да мърси. И само като си помиш, къде ще хоре да тичам или да разхождам или да дигам там нещо, и не щеш да се дигнеш, нали? Просто, обаче трябва да нещо направиш, да усетиш ефекта, да ти светне и да си, вау, това е добре. Да, продадеш навика, обаче трябва да е решителност. Окей, ще го пробава да ки.